Преди да изслушаш това, което предстои да споделя в този запис, е хубаво вече да си запознат с информацията от всичките предишни 7 части. Ако си преминал през тях, до сега би трябвало да си започнал да си водиш дневник на деня и също нощник на сънищата и би трябвало да имаш вътре поне няколко записани сънища. И поне по 10 пъти на ден да се питаш защо си мислиш, че това, което ти се случва е действително, а не сън. Ако все още не правиш гореизброените неща, по-добре спри да слушаш и още сега излез от тук. И не се връщай докато не ги направиш, защото само да приемаш знания без да ги прилагаш е безсмислено и безполезно. Не дай да си губиш времето. Ако вече ги правиш, поздравления, може да продължиш нататък. Нещата, които искам от теб да правиш, са важна умствена тренировка. Развиват в теб умението да откриваш разликите между това, което е действително и това, което е сън. За да можеш да се осъзнаеш, когато сънуваш, трябва да познаваш както природата на сънищата, така и тази на действителността. Двете са взаимосвързани, но различни. Когато ти стане навик да разпознаваш разликите, ще ти стане лесно да разбираш кога си буден и кога не си и да запазваш еднаква осъзнатост и в двете състояния. Всъщност, това да си буден означава да си осъзнат. Следователно, ако развиеш това умение в сънищата си, да си осъзнат докато сънуваш, ти ще си буден както когато си буден физически, така и когато физически спиш. Това, което вероятно вече си забелязал, докато си водиш нощник на сънищата, е, че между сънищата ти има нещо повтарящо се, свързващо ги или общо. И няма в предвид само еднакъв сън, който да сънуваш няколко нощи подред или през определено време, ами също, например, повтарящи се чувства като радост, тъга, любов, объркване, напрежение, притеснение, щастие, гняв, доволство, блаженство, срещане на подкрепа или обратното, на неразбиране или пренебрегване и всякакви други. Възможно е да е отклик на провокация, който повтаряш, противопоставяне, безпристрастност или приемане. Възможно е да е повтарящо се място, като домът ти от детството, град, в който си живял или посещавал, парк, който в действителния живот ти харесва, или дори някакво въображаемо място. Възможно е да е повтарящи се хора или определен човек, с който често разговаряш на сън. А възможно е да е повтаряща се трудност, пред която си поставен отново и отново, само че погледната от друг ъгъл или при различни обстоятелства. Възможно е да е повтарящ се въпрос, който ти се задава, но всеки път в различна обстановка или от различни хора. Възможно е да е някакво действие, като например често да пътуваш на сън, или да се разхождаш, или да бягаш, или да преподаваш някакви умения или знания, а да се опитваш да вдъхновяваш хората около себе си, да даваш обяснения или да се оправдаваш за това, което правиш. Може просто да си стоиш, наблюдавайки какво се случва или да търсиш нещо, без да знаеш какво. И така нататък. Ако все още не си забелязал нещо общо, нещо повтарящо се между сънищата ти, продължи редовно да си попълваш нощника и в някакъв момент то ще се появи и ще ти привлече вниманието. Може сега да си вземеш нощника на сънищата, за да потърсиш нещо, което се повтаря в тях и да го маркираш или да си го подчертаеш с химикал. След известно време, като прецениш, че са се натрупали достатъчно повтарящи се случки, чувства, действия или каквото и да е, си ги изкарай на отделен лист. Те ще са ти като ключове към осъзнатите сънища. Всеки път, когато се усетиш, че ги изживяваш отново, ще се питаш, това действително ли ми се случва, буден ли съм или сънувам. Отнеси се трезво към това и се опитай да откриеш всяка повтаряща се склонност, която се проявява в сънищата ти. Полезно е, защото това ще ти помогне да разбереш себе си по-добре, пък и всичко, което ти се случва. Изисква време, внимание и търпение, обаче да си тук, най-вероятно тези качества си ти присъщи и ще се справиш. Започни да прилагаш този подход и към будния си живот. Постави под въпрос естеството на твоята действителност. Защо това, което ти се случва отново и отново, се случва, особено ако е нещо неприятно. Пробва ли да промениш подхода си, така че да постигнеш промяна или да изживееш това, което искаш. И така. Представи си сега, че това, което често изживяваш в сънищата си е напрегнатост и притеснение. Тоест, това, което сънуваш е всяка нощ различно, но винаги на сън се намира нещо, което да те напрегне или притесни много. Да разиграем заедно една примерна случка. Зима е и има поледица. Ти си навън в такси, което те вози към летището, защото ти предстои полет към България след 40 минути. Обаче таксито ти попада в задръстване и вече 10 минути е в това задръстване без да помръдне. Обмисляш да излезеш и да тръгнеш да вървиш пеша, но осъзнаваш, че имаш 2 големи тежки куфара с багаж, които ще те забавят и няма да можеш да стигнеш на време така. Пък и дори да решиш да не ги вземеш, знаеш, че пак няма да стигнеш на време.
И това те напряга и притеснява, защото ако не успееш да отидеш в България с този полет, ще пропуснеш много важно за теб събитие, което може да се наблюдава единствено утре. Докато търсиш решение как е най-добре да постъпиш, в колата пред таксито се разревава бебе. То не просто реве, ами пищи и този звук ти се набива в мозъка. И толкова те изнервя, че ти става горещо и решаваш да излезеш навън и да си поемеш въздух. Отваряш рязко вратата и за малко да издраскаш колата в съседство. Ужасно нервно ти е. Поемаш си дълбоко въздух и издишаш бавно. Изведнъж се сещаш, че докато си преглеждал нощника на сънищата, си забелязал, че напрегнатите ситуации са нещо, което често ти се случва на сън и това те провокира да се замислиш. Защо вярвам, че това, което ми се случва сега, е действително? Възможно ли е да сънувам? Успокояваш се и се оглеждаш наоколо и нещо странно ти прави впечатление. Шофьорът на таксито ти е заспал. След това поглеждаш напред и виждаш, че светофарът всъщност свети зелено, обаче никой от колите не тръгва, ами шофьорите даже са излезли от колите си и си говорят във видимо добро настроение. И тук настъпва моментът, в който е възможно да осъзнаеш, че сънуваш. Но е възможно и да не осъзнаеш. Обаче за това ще говоря по-напред. Да превъртим сега лентата назад до момента, в който излизаш от колата, поемаш си дълбоко въздух и издишаш бавно. И после се замисляш, защо вярвам, че това, което ми се случва в момента е действително. Възможно ли е да сънувам? Спокойно се оглеждаш наоколо и всичко този път ти изглежда истинско. Шофьорът на таксито говори с някого по телефона, светофарът отпред свети червено, а бебето продължава да пищи. Изживяването изглежда и се усеща като истинско. Какво друго може да направиш, за да провериш дали това не е сън? Да се замислиш как стигна до тук. Къде беше преди да хванеш таксито? Сещаш ли се? Не се сещаш. И това е странно. Замисляш се какво закусва днес. Закусва ли изобщо нещо? Не си спомняш. А замисляш се за най-ранният ти спомен от този ден. Последното нещо, което си спомняш е как си в таксито и таксито ти е в задръстване. Значи е силно вероятно да сънуваш. И за да се увериш със сигурност, следва да направиш допълнителна проверка, дали това е действителност или сън. Но за допълнителните проверки ще говоря по-нататък. Ако можеш да си спомниш откъде си хванал таксито, откъде си излязал за да си хванеш таксито и изобщо поредицата от събития, които са ти се случили преди това и да проследиш спомените си с дни назад, значи това, което ти се случва най-вероятно е действително. Затова е важно да си водиш дневник и да обръщаш внимание на поредицата от събития през деня си и взаимовръзката между тях. При всички положения на наблюдателността ти, че напрегнатостта и притеснението са нещо, което често се проявява в сънищата ти, ще те провокира да обърнеш внимание на тези черти в теб и в действителния ти живот. Ще те провокира да се замислиш защо така се чувстваш и дали е възможно да постъпиш по друг начин. Разбирането ти за това, което преживяваш, ще въздейства на поведението ти. Когато си задаваш редовно тези въпроси, защо вярвам, че това, което ми се случва сега е действителност и възможно ли е сега да сънувам, ще ти става все по-ясно по какво будният живот и сънищата ти се различават, но също и по какво си приличат. Сега тук ще вмъкна нещо, което може да направиш, за да се подсещаш по-често да поставяш под въпрос действителността си. Ще ти споделя една тренировка за възнамерителна памет. Това е същата памет, която използваш, когато ходиш до пазарчето да си купиш нещо, което си замислил преди да отидеш там. Тоест, представи си как си на вратата вкъщи, обуваш си обувките и си мислиш. Сега, като си взема колелото от поправка, трябва да отида до пазарчето и да мина през сергията на бабичката с зеленото яке и да си купя от нея магданоз, лук, краставици, домати, бадеми, череши и праскови. След това излизаш навън и докато вървиш по улицата, започваш да си мислиш за съвсем други неща, които нямат нищо общо с храните, които си възнамерил да купиш. И така до мига, в който стигаш пазарчето. На пазарчето споменът ти за това, което си замислил да купиш, се появява изведнъж в съзнанието ти, след което отиваш и купуваш храната от бабата с зеленото яке. Това, че си на пазарчето, задейства спомен от възнамерителната ти памет. Ти просто си спомняш, че трябва да го направиш в точно този миг и го правиш, без да си носиш списък в джоба на дънките, за да не забравиш какво си искал да купиш. Напомняш списък не ти трябва, когато имаш силна възнамерителна памет. Пример за тренировка на възнамерителна памет е сутрин след като закусиш да си намислиш на ум или записвайки на лист какво искаш да направиш през деня и после да го направиш по спомен, без да ти се налага да гледаш записките, за да се подсетиш. Как искам да тренираш възнамерителната си памет, така че да се подсещаш по-често, да си се запитваш дали това, което ти се случва е действително или сън. Слушай много внимателно.
Всеки път, когато чуеш или попаднеш на положително звучаща дума или израз, като например хубаво, прекрасно, красиво, възхитително, чудно, чудесно, удивително, това много добре се получи, благодаря, че ми напомни да си взема чадъра, защото наистина заваля дъжд, или знаеш ли, че днес видях дъга, която изглеждаше магически и разни подобни, ще си спомняш да се запитваш, защо си мисля, че сега съм буден, а не в сън. Започни да правиш това от този миг нататъка. Това може да са както думи и изрази, използвани по време на разговор, така и да ги срещаш в книги, филми, видеоклипове, новини, реклами, билборди, плакати, флаери, да ги чуеш по радиото или от най-различни други източници. Бъди бдителен и наблюдателен. Следващото нещо, което е много важно да можеш да правиш, за да сънуваш осъзнато, е да можеш да се съсредоточаваш. Това умение се развива изключително добре с медитация. Медитацията звучи доста обезсърчителна за някои хора, обаче всъщност не е нещо сложно и дори да ти е трудно в началото. С времето, ако всеки ден се упражняваш, ще ти става по-лесно. Упражнението по медитация, което ще ти споделя, е простичко и е нужно да го правиш като за начало 10 минутки на ден. 10 минути на ден ще сядаш с изправен гръб, затворени очи, ще си отпуснеш тялото и ще броиш вдишванията и издишванията си. Вдишваш и издишваш 1, вдишваш и издишваш 2, вдишваш и издишваш 3 и така нататък. Това, което искам да направиш, е да провериш докъде можеш да стигнеш без съзнанието ти да се появят някакви спомени или очаквания, нещо, което да те разсее от сегашния миг. Когато се появи нещо разсейващо, мисъл за миналото или бъдещето, спри да броиш докъдето си стигнал и започни от начало и така докато изтекат 10 минути или времето, което си определил. Може да си водиш записки на напредъка си, за да проследиш развитието на съсредоточаването си. Колкото по-често медитираш, толкова повече ще задобряваш. Сега ще ти споделя обобщено всичко, което да правиш въз основа на споделената информация до тази част. Питай се поне по 10 пъти на ден, кое ме кара да вярвам, че това, което ми се случва в този миг е истинския живот. Възможно ли е сега да сънувам? Ако не, защо? Също така задавай си тези въпроси всеки път, когато чуеш положителна дума или израз. Продължи да си водиш дневник на деня, продължи да си водиш нощник на сънищата. В него записвай всичките си сънища, независимо кога си ги спомниш, през нощта, на сутринта или през деня. Може да отбелязваш времето, в което си ги спомняш и може да записваш също какво е провокирало спомените. Разгледай всички сънища, които имаш записани до сега и провери дали между тях има нещо общо. Нещо, което да се повтаря като чувство, поведение, сходен разговор, място, хора и така нататък. Маркирай си общото или го подчертай с химикал. Храни се пълноценно и разнообразно. Храни се с животински продукти, богати на холин и витамини от Б групата или намери начин да си набавяш нужното за здравето ти количество по безопасен начин. Тренирай тялото си поне 15-20 минути на ден и си прави разходки, защото движението е полезно и подобрява качеството на съня. Тренирай възнамерителната си памет и тренирай съсредоточаването си чрез медитация. Това е всичко за този запис. Благодаря ти за отделеното внимание. Пожелавам ти прекрасен, успешен и възхитителен ден.